Следващите минути от предаването, уважаеми зрители, ще ви направим съпричастни към една благотворителна инициатива. Търсят се дарители, които да направят по-топли коледно-новогодишните празници на 540 деца от социално слаби семейства от Варна, Аксаково и Каварна. Повече за кампанията ще разберем в следващите минути от госпожа Галина Пълбоюк, председател на сдружение Василица, което организира тази благородна инициатива. Добро утро и добре дошла в нашото студио. Благодаря, добро утро. Разкажете ни първо малко повече за самата благородна инициатива, доколкото разбрахме, организирате вече за шеста поредна година. Това е инициатива, родена от деца, с които ние работим, деца от социално слаби семейства. В продължение на няколко години ние се опитвахме да правим различни кампании, различни каузи, докато децата не решиха да създадат нещо, което да е продължително в годините и да бъде насочено към други деца. Което да се установи така с традиции, шеста поредна година, означава, че е успешна тази кампания. Шеста поредна година успяхме да зарадваме много деца. Какво показва практиката? Как се развива самата кампания през годините? Увеличава ли се броя на децата, съответно и интереса на хората? Все пак важно и тези, които се включват. Ами в началото започнахме само 70 деца във Варна, които подпомагаме по различни поводи. И в времето се включиха още много села, с които работим. Разбира се, не може да достигнем до всички бедни хора, но се стремим да стигнем до максимално голям брой деца. Увеличават се броя. Наистина тази година изключително много хора се обаждат и се опитват да помогнат с каквото могат. Всъщност, тук е момента да кажем какви точно са самите дарения и как протича самата кампания. Ами ние събираме шапка, шал, ръкавици и топли чорапки за децата в нужда. Идеята на децата беше, че играчките, които бихме могли да събираме, са нещо, което е временно и децата може губят да се интерес. Щупи на втория ден. Да, се казва, и бързо губят интерес към това. И нашата цел беше да е нещо, което да могат децата да го ползват цяла зима и се справяхме на това. Да, всъщност, важно е да кажем, тъй като предполагам, гледат ни хора в момента, аз съм сигурен, че има и такива, които ще искат да се включат, но как могат да го направят, как могат да станат част от тази кампания? Могат да го направят, като изпратят дарението в нашата организация. Ние сме публикували сме адресите, публикувана е цялата информация, която могат да намерят във Facebook страницата на организацията и сайта на организацията, както и на нашите партньори, с които работим много години. Да. Тоест, същите ли деца ще подпомагате за празниците, както и в минали години, или всяка година има и нови и нови? Ами всяка година има нови деца, с които работим. Тази година за първи път ще подпомагаме Каварна, селата в Каварна. Истината е, че се стремим да бъдем на различни места и да подпомагаме различни деца. Как откликват и как реагират по-скоро самите деца, които получават тази помощ? Еми, щастие. Кой не иска да получи подарък? Щастие. Щастие. Това е... Вижте, има деца, с които сме работили през годините, деца, които никога не са получавали подарък. И това наистина показва колко значими сме в този момент. За тях самите. Освен дарения и така предметни дарения, могат ли да се включат, да речем, желаящите и с парична сума, парични средства, с които да помогнат тези деца? Ами да, истината е, че не сме имали такива запитвания до момента или не е толкова популяризирано, но могат, дарителите могат да ни помогнат с парични средства. Да, казахме за интереса, като цяло той се увеличава от страна на хората. Колко хора се включват, да речем, в рамките на една кампания? Тази година имаме най-голям интерес и до тук са се записали над 1000 човека, които искат, имат намерение да участват. Наистина тази година имаме най-голям интерес в нашата кампания. Никога не сме имали толкова засилен интерес от страна на хората. Включват се много хора от чужбина, за което благодаря
на всички, които искат да ни помогнат. Което може би показва, че българина е благороден. Свикнали се да казваме, българина е скептичен, нали, гледаме малко така с скептицизъм към такива благородни инициативи понякога. Не бива да бъде така, все пак трябва да разберем, че това се прави за децата. Но показва ли това наистина, че българите са благородни хора? Аз казвам, че българина е добър човек. Да. Защото сме свикнали да виждаме негативната страна или поне да се показва негативната страна. Аз смятам, че ние сме добри хора и добра в моментите на нужда се обединяваме. Което е изключително важно и добрия пример, който давате и вие с Сдружение Василица. Всъщност самото предаване на даренията, как ще се случва, кога ще бъде, ще се случи? Самото предаване на даренията все още не сме го организирали със самите училища, защото искаме да видим какво ще се събере. Имаме списъците на училищата и на детските градини, с които ще работим тази година. И започна разпределянето. Искаме да се опитаме да бъде по-празнично и ще се възползваме от нашите доброволци, които са от чужбина, да създадем празничен елемент на децата и да бъде малко по-добре представено, да бъде като празник. Не съм като тях. Празник, да се случат тези хубави неща. С какви други инициативи се занимава Сдружение Василица? Нека все пак да запознаем и нашите зрители с дейността на Сдружението. Нека да започна с това, че ние работим предимно с деца с девиантно поведение и деца, които са в трайна бедност. Нашата цел е да обхванем тези деца и да им дадем един по-различен поглед в бъдещето и да могат да създават цели и съответно да ги обхванем в образователната система. Това е наш приоритет от много години. Правим различни обучения, свързани с децата и тяхното участие. Обхванали сме и родителите, които можем. Младите родители, с които работим, правим различни обучения, свързани с децата, проблемите на подрастващите и семейната система като цяло сме обхванали. Различни кампании правим с децата. Една от популярните ни кампании е Елхата на децата. Всяка година украсяваме различни междуполкови пространства с коледни играчки. Идеята ни е да възвърнем коледния дух на хората и да покажем Рождество като един хубав празник. Прекрасно е всичко това. Казахте трайна бедност и девиантно поведение. Каква е връзката между тези две неща? Тя е много свързана, защото бедността поражда зависимости, бедността поражда агресия. Бедността, както казвам, много често е гост в семействата. Тя е член. Всъщност тя не е гост на семейство, тя вече е член в много семейства. И наистина поражда тези трайни последици, като зависимости, употреба на алкохол, употреба на цигари в много ранна детска възраст. Все повече пада възрастта на децата, които приемат вещества и употреба на цигари и алкохол. За съжаление. Това е добре да се промени в крайна сметка, защото не води до нищо добро. Ето един случай с вандалите в асансьора Светана във Варна. Пресен случай за демали учета. Да, много мислех върху това, защото ние осъждаме постъпката. Аз също, разбира се. Но нека да кажа, че е добре да осъждаме постъпката, не толкова да се нахвърляме върху личността на хората, защото отново не знаем как тези момчета са живели, къде са живели, в какви условия. Моята цел и мисия, може би, в живота е да се опитвам да променям децата и да създавам тяхното мислене към по-добро. Ето това е един акт, нашата мисия, да покажем на децата, че имат добър пример, че могат да правят добро и могат да бъдат активни хора. Абсолютно. Когато това се възпита още от най-ранна детска възраст, така се възпитават и ни добри и благородни хора. Може би в края на нашия разговор така е една възможност за подкана към всички наши зрители, които гледат в момента, да ги призовете да се включат в кампанията. Какво ще им кажете? Отново да благодаря на хората, които пожелаха да се включат в нашата мисия и на всички тези, които ще се обадят за да се включат.
Направете го, направете го, защото ние наистина помагаме на бедните деца и се опитваме да достигнем до тях. Аз ви благодаря изключително много за това гостуване, госпожо Пълбоюк. Пожелавам успех на тази кампания. Продължавайте в същия дух да бъдете добър пример за всички и да заразявате с добродетел и благородност най-вече малките деца, защото това е изключително важно, както разбрахме. Благодаря за тази покана и за тази възможност.